Здравейте! Ние сме на летището, ще летим за нашия Барселона трип операцион. Този път заедно. Най-накрая. Най-накрая заедно. Взех и такова, тя не иска да бъде. Да, не искаме. И отиваме за операция. В неделя сме на плаж. Понеделник ще сме в видим болница. дали ще отидем на плаж, но сега се караме кой филм да гледаме. Но в крайна сметка решихме Jurassic Park или... Тя не иска да гледа страшни филми с мен. Не искам. А в същото време всеки път, като ти кажеш да гледаме страшен филм, тя казва, че го е гледала. Не е вярно, но както и да е, пожелайте ми успех и ще се включим пак от самолета и после от Барселона. Вече сме в самолета и ще тръгваме. Имаме 3 часа и 10 минути, но то малко по-бързо ще стане. Аз съм малко в паника, но всичко ще е наред. Но този път сме заедно, така че... Айде ще се видим в Барселона. Чакаме си багажа, който не идва. Вече от 30 минути. А някои хора са изнервени и искат да си качат краката в стаята. Защото сме пътували цял ден. Тоест 2 часа и 30 минути. Без коментар. Отиваме да купим лабубу. И да се разхождаме в центъра. И казвам да спре да седи на камера, защото точно изредихме телефона. И няма да имаме батерия после. Хайде спирам. Здравейте! Алекс е целият потен. Погледнете. Ето това прави времето в Барселона. Обърни се отзад да те видят хората. Гледай, гледай. Но си взехме някакво много яко. Бъбъл ти е неговото, моето не знам какво е, но е много вкусно. И се разхлаждаме сега. И отиваме да купим лабубу. Попаднахме на гей барат, в който ни провали разходката на главната улица и сега ще отидем другаде. Снимай да покажеш. То не се вижда, но видяхме скандални, да не казвам какви. Но сега ще отидем на една друга улица, за да хапнем нещо. Сега ще вечеряме в сградата на Гауди. На Гауди, да. На някакво, не знам какво е, но много сладко ресторанче и сега се поръчахме аперол да пием. Да, обаче чакаме с такива. Да, но чакаме с такова. Не е ваш ресторант. Кафе ресторант. И ще ядем, защото сме много гладни вече. Това ни е тераската на стаята. Много готина с 2 шезлонга. И гледка нищо особено, но е много приятна и вечерта е много готина и тук да си седим. Много прохладничко и приятно. Сега отиваме на закуска. Леко смазани, но заредени. Смазани, но заредени. И после отиваме на плаж. Отиваме на най-хубавото място в Барселона. Вече сме на плажа. Алекс е намазан. Няма да изгори този път, защото жена му го намаза. Така че тук сме. Много е готино. И след малко ще влезем във водата. Решихме да дойдем на плаж, защото първо Алекс искаше да ми покаже, понеже аз не съм била. И второ, защото, както знаете, утре Алекс ще го оперират. И ще бъде
за не знаем точно колко време с патерици, докато се възстанови живот и здраве. И съответно не знаем до края на лятото. Тоест със сигурност ще можем, но може би скоро няма да можем да отидем на плаж. Затова сега гледаме да се възползваме от този момент и да ни подейства така леко успокояващо за утре, защото утре ще бъде много тежък ден. Но сега сме тук и е много приятно. Алекс отиде да купи нещо за пиене, нещо свежо, за да се разхладим, понеже е много горещо. Така че още малко сме тук и после ще се разходим и ще хапнем някъде и ще ви снимам оттам. С плажа беше толкова, сега отиваме не знам къде. Алекс иска някъде да ходим, където да хапнем. Където има брънч, има кайболове и покеболи. И ще си хапнем, защото вече сме много гладни, а пък е много горещо. Аз искам да живея там, може да обърнеш камерата. Ето там. Там горе. И, извинявай. И така. Ето тук ще ядем. Изглежда много сладко. И сега ще видим какво ще хапваме. То е като сърф шоп. Много яко! Погледнете само какво ни донесоха за ядене. Какво ще кажеш? Ще кажа, че си заслужаваше да дойдем тук. Да, браво. И точно такова нещо ми седеше. Браво, че го намери. Уху! Починахме си малко след плажа и сега излязохме на една последна разходка преди да ме сложат в патерици утре. Да. И сега ще отидем отново, ще дадем втори шанс на главната улица, която вчера беше с невероятен гей парад, протест. И имаше много хора и не можахме абсолютно нищо да направим, нито да се разходим, нито да видим. Така че сега отиваме натам. Следващото включване ще бъде от Кея. Да. И сега ще се повървим един час. Аз си взех стробери лате, а господинът пие... Взех помело, което е истинско, между другото, не като нашите в България. Много са вкусни и супер свежи. И им отнема време да ги направят, което значи, че не са само химия и химикали. Да. Любов, кажи къде сме? Сме на Рамбла и надолу ще стигнем до Кея, където има един мол и има вода. Ето, стигнахме. Това е главната улица. Ла Рамбла. Много яко място. Аз ще ям суши. Аз ще ям терияки. И гьози. Задължително с пръчки, защото ядем азиатско. Сега е време за последното на здраве преди... Да, за да се отпуснем малко, защото вече почна много да ни... Така, както и да е. Айде, на здраве! Хапнахме и сега тръгваме обратно по пътя.
Имаме час и и половина. Ще вървим час и половина до хотела. Колко километра? 6 ли каза? 6. Да. И се прибираме, за да се почиваме. Времето е прекрасно, има много хора, оживено е. Времето е невероятно. И сега ще се поразходим за последно. И ще се приберем, за да се почиваме и да сме си заедно преди утре. Току-що стигнахме, час и 35 минути. Даже повече. Аз съм малко потен. Абсолютно смазани сме. Аз краката не си ги усещам. Но стигнахме. Живи и здрави. Гледаме звездите, които ги няма. Слязохме в 7:00, за да може Алекс да хапне малко яйчица, защото не трябва да яде преди операцията, но за да не му стане лошо, малко яйчица и вода. Да, покажи ти какво ядеш. Няма сега. Какво да да направя? Добре, аз си хапвам, защото ако не ям, ще припадна и без това ще припадна, поне да съм яла. Големият ден. Чакаме си обера за болницата и както виждате сме леко смазани. Не ни се говори много, изглеждаме все едно не знам какво сме правили. Аз съм добре. Щом сме заедно, това е най-важното. Така е. Аз повече се притеснявам тя къде ще седи мен, докато му оперират, иначе операцията. Не, кой знае какво. Ще кръстосвам Барселона. Хайде, отиваме в клиниката. Окей. Влизаш ли? Съм малко. Но те виждам. Обичам те. Без лещи съм, аз те обичам. Взеха Алекс, вече влиза в операция. Аз чакам, надявам се скоро да дойде един човек, който да ме вземе и да ме закара до стаята, където ще бъдем и където да изчакам и да занеса багажите, да си настаним, т.е. аз. Накичена съм с всичките неща на Алекс, часовни, гривни и престена с неговото герданче, както винаги ми оставя. Кажи. Добре съм за сега. И знам, че всичко е наред и ще бъде наред. И Алекс, обичам те и те чакам. Вече съм в стаята. Докараме сега човекът. И лошото е, че минахме по някакви пътища, които не запомнях, защото е много объркващо в тази клиника. И сега не знам как да стигна до мястото, където да си взема вода и нещо за ядене. Но ще видя, ще го измисля, поне вече съм тук. Сега ще изкарам багажите и ще чакам тук. Апдейт 3 часа по-късно, аз все още чакам и нямам никаква информация какво се случва. Очаквам да ми се обадят, за да ми кажат. Същевременно гледам Алкарас и си мисля нещо, което си казахме с Алекс преди операцията точно, че сега тази година на 30 юни сме в клиника в Барселона
за да извършат неговата 4-та операция. Но до година, живот и здраве, ще бъдем, по това време ще бъдем на Уимбълдън в Лондон. Така че това е един хубав манифест, да си манифестираме това, гледайки матч и чакайки моята любов да излезе от операционната, да се събуди от плътката и всичко да е минало повече от успешно. Сигурна съм и просто чакам. Тук що ми се обади докторът, който оперира Алекс и каза, че операцията е минала успешно и всичко е наред. И сега поне още около 1 час някъде ще трябва, за да се събуди, да се съвземе Алекс и да го докарат тук при мен в стаята. Много съм щастлива. Каза ми много хубави неща доктора по телефона относно какво са му правили, защото имаше 2 варианта за извършване на операцията и това, което ми каза по телефона е, че са му направили това, което всъщност се надявахме да бъде, да се окаже то. Така че няма как да съм по-щастлива в момента и просто го чакам да се събуди и да го докарат тук при мен, за да сме си заедно. Дойдоха 2 мили женички, които ми постелиха леглото, дивана го направиха на легло и сега остава само Алекс да дойде. Взех си един сандвич да хапна, понеже вече от 13 часа не съм яла нищо и не бях пила вода от буквално вече над 8 часа. Така че взех и вода. А на Алекс му взех една салата, понеже той хляб не яде, защото не знам дали ще му дадат да яде нещо такова. Но трябваше малко да спася положението, защото наистина вече едва ми издържах. Него все още го няма, все още чакам и много се надявам скоро да дойде. Ето го героят. Вече е при мен в стаята и даже хапна. Имам апетит. Това е добре. Изглеждаш много добре. Сега ще пробваме да спинкаме. Вече сме си заедно. Да видя как е тук, това е дренаж, който още не е свързан с място, където са оперирали. Да. Изглежда малко страшно, но след 6 часа и половина и доктора и всички казаха, че си добре. И че е минало добре. Да. Сега тя ще дойде тук и ще накъм. Няма да дойда там, но ще пробваме да спинкаме, да. И утре сутринта ще видим как ще сме. Хайде, лека нощ! Добро утро! Добро утро! Как се чувстваш след нашия July morning? Освен, че проспах и се опитвах да Това е добре, че си го проспал. Опитвах се да видя ти дали спиш. И какво видя? Нищо, защото съм без лещи. Но се опитвах. Добре сме, сложиха ми една система мина и сега чакаме доктора, който около 8 би трябвало да дойде, което означава сигурно към 9. Чакаме го. За да може да ни изписва и да си ходим. Дано. Господинът е наполовина станал, позволиха му да пробва. Я да видим. Ей! Мога да пробвам. Страх ме е сега, не знам дали трябва или не трябва. Ами внимавай. Лекичко. Малко ми изтръпнал. Нищо, нормално е. Ами... Браво, Любов! Докторът преди малко дойде и каза, че всичко е наред и... Вече мога да ходя даже. Да. Така че ще си приберем една идея по-благоприятно
И на всичкото отгоре ще може да си снимаме рекламата за бъс, която е след 2 седмици. Да. Алекс вече е облечен отгоре до долу с една обувка и чехла и сме готови да отиваме към летището. Нали? Да си ходим най-накрая вкъщи. Здравейте! Кацнахме в София успешно. Добър вечер. Много ясно, че ще е успешно. Вече сме си на наша земя. Най-хубавия полет, който съм имал последните месеци. Най-гладкия, нямаше друсане, нямаше турбуленция. Аз имам проблеми с летенето, но наистина полет беше. Но ще го оправим, трябва да попътувам малко повече. Но важното е, че вече сме си тук. Маряско, грозно изглежда. Супер си. Чакаме вече си багажа и се прибираме. И свършихме добра работа. Да. Благодарим на всички, които изгледаха това и бяха с нас и споделиха този толкова важен момент. Сега предстои възстановяване на Алекс. И после ще се видим на корто. Се надяваме следващото видео, което да заснемем, да бъде с хубави поводи. Чао!